Козунак с крем от шанфастък. Пухкав като памук с много конци. А да си го приготвите не е чак толкова трудно, колкото си мислите. Първо в купата на миксера добавяме яйцата, като ги разбиваме за няколко минути, а след това добавяме и останалите съставки без брашното и маята. Подробно описание на продуктите ще намерите в описанието. За козунаците си тази година се доверих на австрийско силно брашно от сайта на EVO.BG. Взех си великденският им сет за печива, който е на супер изгодна цена. След като смесим брашното, маята и солта, добавяме към миксера, сменяме бъркалката и замесваме тесто. Постепенно добавяме маслото, докато се поеме изцяло от тестото. Ще му трябват около 10-15 минути в миксера, докато стане ето толкова еластично и гладко. Ставаме го във фурната на 50 градуса да втаса, докато се надигне с два пръста. След като тестото е готово, го разделих на 5 равни части. От тях оформих 2 козунака, един от двете части и един с плитка от 3. Всяка част разточих с пръстите си и намазах обилно с крем от шанфастък. След това завих, както съм ви показала във видеото. Козунаците си може да сплетете по ваш вкус. След като сме готови, местим сплетеното тесто в тавички и оставяме отново да втаса във фурната на 50 градуса за около 20-30 минути. Намазваме с смес от яйце и мляко и поръсваме с шанфастък и мокър захар. Задължително, докато печем козунаците във фурната, на дъното слагаме купичка с вода.